Когато се върнем назад и видиш онова пълно момиче, то страдаше ли в училище? Беше ли подигравано? Да, много. Нали знаеш, във всяко училище, във всеки клас има групички. Имаше VIP групата, неудачниците и зубарите. Аз толкова много исках да бъда от VIP групата, обаче мене се ме отритваха, защото бях пълна. И момчетата много ми се подиграваха много често. Какви ли глупости не съм чувала? Как те наричаха? Шрек са ме наричали, Фиона, прасе. Това как ти се отразяваше? Когато бях малка, го изразявах в агресия. Аз бях голяма побойничка до четвърти клас. Ходих и ги биех всички. Обаче в един момент, когато започнах да ставам тинейджър, се затворих пък тотално наобратно. И започнах всичко да го преживявам много тежко. Започнах да не се харесвам. Започнах, дори не ми се живееше на моменти. Аз се утешавах с храната.